Часа е 8.20. Вече смърчава. И поставяме на последна мишена, която ще я направя за време. Разбира се, ще се старая и стрелите да бъдат добри, но при бързата стрелба това не е възможно. И да видим какво ще се получи. Така, 4 минути и 12 секунди откакто съм пуснал клипа. А колко е продължила стрелбата ще видя после. А сега да видим какво съм направил. Мога да кажа, че съм доволен от мишената. На тая стрелба, която направих, грубо изчислено се парат около колко?
10 секунди на изстрел, презареждане, смяна на барабан. Така. Ето. Резултата. Не е перфектен, обаче на това темпо на стрелба. Аз съм доволен. Виждам поне 3, 4, 5, 6, 10, 11 хикса ги има.